Здравейте, приятели! Днес аз ще се пробвам да направя 5 хака на Blockdash. Така че направо да започваме. Правим партия на двама. Избираме Blockdash и креейтваме. Този епизод може да стане малко по-късичък, защото все пак 5 хака се правят доста бързо. Може би ще стане около 10 минути. Много по-малко. Или много по-малко. Е така. Добре. Зареждане. Добре. Ето Blockdash. И тръгваме да правим първият хак. Ето го. Първият хак ще е да застана ето тук и в последния момент да скоча. Ти се шегуваш с мен. Той честно ли е? Честно ли е? Добре. Ще трябва да направим няколко игри, а не само една. Виктория. Креираме нова партия. Така. Вече снимам от минута и 50 секунди. Вече даже по 2, да. 2 и се пада Blockdash. Don't fall. Моля те не бъди бот, моля те не бъди бот. Добре, не си бот. От предишното ми видео знаете, че ако името му е Stumble Guys, хаштаг и някакви числа, и за малко да направя вторият хак. Stumble Guys, хаштаг и някакви числа. Я да видим. Моля се не умреш. Моля се. Не, той умря. Толкова ли са слаби хората? Пак. Аз такова не съм направил нито един хак. За сега пък трябва цели 5. През това време, докато аз правя хакове, можете да се абонирате. И примерно да лайкнете клипа. Що па да не? Маля, защо не ми казахте, че пуснахме една нормална игра, се чудя, с 32 човека, трябва да са само двама скобите. Аз направо се отнесах последната секунда, натиснах cancel. И така. Лостинг. Blockdash. Моля те не бъди бот, моля те не бъди бот. И бот си. Така. Този бот е добър. Не. Ето. Тук единия хак ще се промели. О май гад! Добре, направихме първия хак. Тук ще се пробваме да направим петия. Не успях. Натискаме Leave. Ох, реклами, как ги мразя. Забравих уловката. Ако не успея да го направя до 30 минути, защото наистина съм много стиснена, ще си дам всичките джемове.
Може и да са 20. Добре, айде 20 за повече вдигания. За повече вдигане на адреналина. 5 хака за 20 минути, ако не успея, си изхарчвам джемовете. Докато не остана 7-2. Така съм събрал 200 и нещо джема. Малей. Сега, блокдаш, окей. Don't fall. Но моля те не бъди бот, и бот си. Добре, направили сме само един от 5 хака. Опа, ето го и втория. Добре, тук третия ще го има ли? И да, ето го и третия. Четвъртия. Тук би трябвало да се направи четвъртия. Yes! Браво! Четвъртия хак. И тук и още един от хаковете, ама не ми трябва. И сега, ако тук успея да го направя... Не успях. Това ще да е най-добрата игра, в която правя 5 хака. Направих само 4 от тях. И един, който го бях направил и преди. И да успея, защото хич не ми се дават джемовете. Ама изобщо не ми се дават джемовете. Ми за нещо толкова глупаво. Така. Не е бот този човек. Тук е перфект. Не, забих се в стената. Пак правим парти, пак същите игри. Така... Нека да се пробваме да го направим, защото изобщо не ми се дават джемове. Разбирате ли? Не ми се дават джемове. Изобщо. Ама изобщо. Така... Почваме нова игра. Ей тук точно. Ей тук ще стане много добър хак. Не, забих се пак в стената. Малко тъпо. Дано тази игра да е последната, която правя. Дано. Защото иначе ще стане лошо. И нека да започва играта. Блокдаш. Този е бот. Тук на първата стена може да се пробва. Моля. Това брои ли се? Искам да пишете долу в коментарите. Брои ли се? Успях според мен. Реклами, пишете долу в коментарите, брои ли се или не. Ще има втора част, ако не се брои.